реалните, за жалост не ми вдигнаха телефонен номер. Реалните, нали? В Държавна агенция безопасност жилищен фонд ще се изразявам доста добре относно дуплекс и разликата. Няма нищо с нова телевизия, нито с номера, нито с проблема с сигнала. Да се оправят с Сиетел, тук бяха телекомуникационната компания, ние им плащаме достатъчно. Отгоре, каквото си изразходим, си плащаме разликата и защо има интересуват както грешки с останалите телекомуникационни компании. Кой е продължал, ще убива ли вече за смарт устройство, да не кажем за жилище. По 100 лева или новите за 400 евро, свиня. От 2016-2017 апгрейд за една година си доизвишен, такъв като мен е статистика продължението от 1 януари 2007 година. Това е било доста неудобно с продължението. Аз съм добър анализатор, добре смятам. Приятели, само софтуерни програми. Разликата, само статистика. Това, което мога да кажа, защото толкова ниско да отиш при своето. Да кажеш, как си оправя телефона, да кажа, и аз си дам 1000 лева за адвокат. Нямам. Обаче ти нямаш майка и баща и брат или сестра. Работа, почнал си, почнал. Много го разбрах ти колко неудобно, обаче мимо удобно за лихвата, обаче за миналото. Тая ще изпуша една цигара, много се радвам. Защото в този правен начин. Що ми малък ли? Малък е, да. Обаче началото на бързо знаме как едва ти за протектор. Кое? Защото се умножава, кое достоинство на 36. На 36 и по-малко, на 34, добре се изразявам, като 44 начина с 0 по средата да се разделяме. И аз съм 0, всичко добро, добър човек. Наобратно, много добър в статистика.